Сиводрешко и Бързобешко. Приказка от Леда Милева. В една гора сред буки стари, две зайчета, добри другари, живели дружно и честито, и в дъжд, и в слънце на открито. Под клонест бук спял Сиводрешко, под млада шипка Бързобешко. За тях от всичко на земята най-хубава била гората. Гората, дето са родени, гората с клоните зелени, с дъха на ягодите пресни и веселите птичи песни. Но ето, че дошла дява лисица хитра и лукава. Престъпвала безшумно, леко и в тъмно виждала далеко. Тя дупка скрита и дълбока, изровила си край потока. Изтръпнали в гората всички, замлъкнали щурци и птички, и бързо крила като вятър разпръснала си новината. Пазете се, щом падне мрак, в гората се е вмъкнал враг. Какво да правим, Сиводрешко? Къде да идем, Бързобешко? От всеки шум сега се плаша. И аз, гората си е наша. Знам всяко долче и пътечка. О, а някъде да шумне клечка и сърчецето ми се свива. Не, тъй не може, тъй не бива. Сега, когато слънце грее, по-малко ме е страх от нея, но вечер... Ах, кажи ми, братко, ще спим ли пак спокойно, сладко? Чак в тъмно зайците решили, че още утре с дружни сили в най-хубавия горски кът къщурка ще си построят. Подпорки ще намерят прави, ще преплетат клонаци здрави, да няма нежелани гости, здрав пън вратата ще залости. Па нека дебне, нека слуша отвънка старата хитруша. Строежът почва утре, но ще спим ли тази нощ? Дано! Изгряла ясна месечинка и всяка горска животинка се спотаила в тъмнината, но всички тая нощ в гората останали до късно будни. И само два фенера чудни блестели в клоните на бука, набухала очите. Тука, каза, като същински часовой на пост нощта останал той. Най-после светнала зорницата, на лов не ходила лисицата. Сред шипковите храсти скрита запяла птичка гласовита. Подскочил Бързобешко. Ах, дали тази сутрин се успах? А днес започваме строежа? Не, още росата свежа и как е хубаво в зори. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Гимнастика да се направи. Сега бего, живот и здраве, до вечера ще е готова и нашата къщурка нова. Ще почваме ли? Съмна вече, извикал още отдалече засмян и весел Бързобешко. Приятелят му Сиводрешко, огрян от първите лъчи, разтъркал сънено очи. Дойде ли? Ех, че си припрян. Я, чуй съседът ми Мецан, пъхти и хърка, тъй, че аз не съм поспал дори и час. Все буден съм лежал нощес. Ох, да почнем утре вместо днес. Отново румена зора огряла старата гора и Бързобешко втори път дошъл къщурка да строят. Но Сиводрешко рекал пак: не мога днес, в този крак ми влезе трънчи, и боли, като че имам 100 игли. Повярвай, иди ми да плача, да дирим доктора Кълвача, че млад съм и не ми се мре. Ох, строежът утре. Добре. И пъргавият Бързобешко за трети път при Сиводрешко дошъл с любезната покана да почват работа отрано. Но Сиводрешко пак не става. Виж, рекал, облак се задава и нищо чудно изведнъж да рухне над гората дъжд. А в дъжд не ходи кума Лиса, зато и спокойно прибери се. Лигни си в мекичката шумка, ще почнем утре, честна дума. Дошъл очаквания ден, но Бързобешко спрял смутен. Полазили ли го хладни тръпки, видял наблизо пресни стъпки, усетил лоша миризма. Разбрал, била е тук сама наскоро хитрата лисица.
и паднала една сълзица по бузката на Бързобешко. Навел уши, въздъхнал тежко. Братко мой, останах сам, изялата или съзнам. Хей, тук съм, стига плака, извикал някой от чумака. Проскубан с дрежка изпод рана, от злите ногти на Лисана и с нос червен като джарешка, след миг изскочил Сиводрешко. Утре ще строим, нали? Па ако ще и да вали, замолил Бързобешко пак. А Сиводрешко викнал. Как? От утре, братко, полза няма. Днес почваме строежа двама. Намерили си здрави клони и остри трънчета пирони, събрали камъчета чисти, донесли папратови листи и зайчетата с дружни сили къщурка чудна построили. Къщурка с покрив и вратичка, посред гората самичка. А щом се мръкнало навън, вратичката подпрели с пън. Мъх зайчетата си послали, прегърнали се и заспали. Алиса гладна и сърдита излязла в тъмното да скита. Върви и мисли. По погрешка изпуснах с нощи Сиводрешко, но тази вечер ще го хвана на всяка цена. И до къщурката Лисана по прясна заешка следа дошла безшумно. Но беда! Ни дупка има, ни пролука. Как да се вмъкне Лиса тука? Сумтяла, влизала носта и гладна си отишла пак. Лисана тръгнала на слуки през 3 бърда, през 10 чуки. За лов не стъпила в гората, до днес комата опашата. Но там, сред ягодите пресни, там, дето птички пеят песни, все още, като костенурка, се гуши заешка къщурка. Там гости, разни животинки и бръмбърчета и калинки са винаги добре дошли на завет, в дъжд и в бури зли, на сладки приказки през май, в студа на чаша горски чай.